Още в предишния формат на служебното правителство знаехте, че казваме, че имаме три основни задачи. Да започваме с първата, а това е организирането на честни и прозрачни избори. Струва ни се на всички от служебното правителство, а мисля, че и не само от служебното правителство, че е крайно време сериала «Игра на избори» да приключи. Хората очакват финалните надписи, а пък ако видят и надписа «Край ще е най-добре», което означава всъщност с други думи, че всички искаме да бъде формирано редовно правителство, стабилно такова, което да може да решава въпросите на българските граждани с необходимата политическа подкрепа. А за целта, освен послания, които да се харесат на избирателите, а ние като служебно правителство пък сме се заели да няма съмнение, че има изкривявания на вота и че има и купен вот. В пъти сме увеличили усилията си в тази посока в сравнение с предишните избори, макар че никой не каза за предишните, че не са били честни и прозрачни. Така или иначе, имайки и опита от предишните избори, сме насочили вниманието си наистина към увеличаване в пъти на мерките, които се взимат, тип по отношение на купения вот, там са МВР и прокуратурата работят, и по отношение на машините, там пък работи Министерство на електронното управление. Така че ние действаме в тази посока. Призовавам гражданите да гласуват масово, тъй като дори да има някъде пробив да се е случило нещо, което е илюзия да си правим, че някъде няма опити за купен вот и такива подобни действия. Масовото гласуване на 27-ми ще ги елиминира още повече, почти ще ги сведе до нула, пък и е по-добре да има масово гласуване с голям процент на активност, за да има и по-голяма представителност следващото Народно събрание, 51-во мисля, че е поред. Даже съм сигурен. Така че това е нашия призив. Ние от наша страна, казахме, взели мерки да няма манипулации. Остава и избирателите да припознаят някои от посланията, които му отправят политиците и да им повярват. Втората ни основна тема беше запазване на европейския път, който е избрал България. И в тази връзка искам да ви запозная с срещите, които бяха проведени в Брюксел. За първ път имаше формат между регионалните представителства, така да ги нарека, като Европейски съюз, Европейски съвет имаше, и Съюза за сътрудничество в Персийския залив. Знаете, че това е една доста авторитетна организация, която може пряко да влияе в обстановката в Близкия изток. Там имаме сериозен източник на напрежение. Така че темите, които бяха обсъдени там, бяха точно Близкия изток и Украина. Ние и там нямаме сериозни различия. С Близкия изток казахме, че сме за деескалация, сдържаност и прилагане на дипломатически средства. За Украина също няма изненада от наша страна. Ще подкрепяме Украина толкова колкото е необходимо и до когато е необходимо. Специално за нашето правителство, пък и за следващите, съобразявайки се с решенията на Народното събрание. Там ни беше представен и плана за победа, така озаглавен от президента Зеленски. Само че ние, пък и още и ред други страни, нямаха мандат да се изказват по темата. И ние нямаме такъв. На ход са първо, както казах, народните представители, Народното събрание. Темата за миграцията, имах изказване пред колегите от Европейския съвет, защото едната от темите беше миграция, и аз ги информирах, че 70% е намалял натиска на нелегалната миграция в сравнение с 9 месеца на 23-та година, което означава повече от 3 пъти по-малко. Да не е само с проценти, нека да го нагледим по-добре. 3 пъти по-малко, под 50 000 са сега
опитите за нелегално пресичане на границата срещу 157 000 за периода, за който ви казах. При това задържаните лица са два пъти повече. Тоест усилията са и в двете посоки. И ограничаване на нелегалната миграция, и намаляване на тези, които все пак са успяли да се придвижат на територията на България. От тях са заловени два пъти повече. Това информирах колегите и се видя, че те са удовлетворени от това, което е постигнато. Миграция, много важна тема поставихме съвместно с Гърция и Румъния. Те са от тази тема обсъждане на ниво Министерство на енергетиката. Става въпрос за необяснимото увеличаване на цените на електрическата енергия за потребители в някои от държавите 15 пъти. Това касае пряко българските граждани в случая. И тъй като няма обяснение, подписахме съвместно писмо с Гърция и с Румъния до Европейската комисия да изясни какви са причините, за да не се случва това повече. Така преминавам и към третата тема, която е да се решават проблемите на българските граждани в България. В неделя пуснахме за движение от АПИ, кръстовището на детелината на околовръстното шосе и булевард България. Макар че има неизпълнени всички изисквания от страна на столична община, но в никакъв случай да не се създават спекулации, не става въпрос за застрашаване на безопасността на софиянци. Просто не е изпълнена една рамка, която трябва да бъде поставена за височина на камионите. Дали сме срок на общината да отстрани и тази нередност. Водили сме се от това, че не трябва да причиняваме неудобства на софиянци в случая, но това се важи за всички български граждани. Още нещо в тази посока. Това е Националната детска болница. Там за двата мандата сме съкратили сроковете по почистване на терена. Терена е почти напълно изчистен, останали са само подземните помещения, които ни увериха, че до 15 ноември ще бъдат изчистени и те, с идеята в началото на 25-та година да почне строежа. Впрочем, прият и плана за структура и численост на отделенията, брой на отделенията. Очаква се болницата да бъде завършена 28-та година или, както казахме, от 24-та, кога смятаме, откакто започнахме по-активни действия за радост по време на нашето служебно правителство. От 24-та до 28-та година, за 4 години, болницата се очаква да бъде завършена в съответствие с всички европейски критерии и по този начин за 4 години ще бъдат преодолени 40 години в неясно в какво. Пожелавам следващото правителство със същите усилия да работи по този проект и аз съм убеден, че ще бъде завършен, тъй като, както казах и в събота, здравето на българските деца трябва да бъде върховен приоритет на всяко едно правителство.